Дами и господа, следва панел Бизнес, развитие и отрасли и категорията строителство и архитектура, която ще връчи господин Георги Руйчев, изпълнителен директор на Българския форум на бизнес лидерите. Моля за вашите аплодисменти. Здравейте още веднъж. Така. И победител е Артекс. Каним на сцената архитект Пламен Мирянов, изпълнителен директор на Артекс Инженеринг. Заповядайте. Артекс Инженеринг АД, семейна изцяло българска архитектурна, строителна и инвестиционна компания, е създадена през 1993 година с мисия да въвежда и утвърждава световни стандарти в градостроителството и у нас. Залагайки на принципа на всепроникващото образцово качество, постигано с щателно селектирани суровини и материали, с иновативни технологии и най-вече с мотивиран и отлично обучен екип, от самото си начало Артекс се позиционира в най-високия сегмент на пазара на имоти. Компанията проектира и строи луксозни жилищни и административни сгради и комплекси, частни домове и храмове, реконструира паметници на културата. Реализираната разгърната застроена площ от Артекс Инженеринг АД в София възлиза на над, забележете, 500 000 квадратни метра. В преобладаващата си част тя е в най-предпочитаните и най-престижните локации в града. Аплодисменти, дами и господа, заповядайте, микрофона е ваш. Уважаеми госпожи и господа, благодаря за тази награда, благодаря на организаторите, че открояват всички тези фирми и компании, които допринасят за култура, за архитектура, за здравеопазване, за икономика и въздигат човека, и нашето общество, и нашата държава. Истината е, че като компания с 32 годишна история, ние знаем, че архитектурата е опасна смесица между значимост, сила, културен отпечатък и тя има за цел да оделотворява всички тези ценности, които изповядваме. А в нашия случай ние трябва да изказваме тези ценности на загриженост към ближен, към общество и към народ. Знаем, че това е, може би, най-отговорният продукт, именно дома на човека, най-отговорният строителен продукт. Дома на човека, защото той има най-много изисквания и хората разчитат на това да получат своята надежда за щастие чрез него. Така че слава на Бог, че успяваме да допринесем с грижа към първата социална единица на нашето общество, а именно семейството. И се грижим също и за семейните ценности и бих искал днес да ви поканя на едно събитие, което организираме на 14 юни, което е в защита на всички тези християнски семейни ценности, които са доста така вече подривани в нашето време. И това се казва голямото шествие за семейството, което ще се случи пред храм паметник Свети Александър Невски на 14 юни от 18 часа. Благодаря още веднъж. Господ е с вас. Благодаря ви. Благодарим ви.